began, how God created it by hand, from mighty mountains to the raging sea, to every leaf on every single tree. It's in the holy book. Just open up and take a look. It's a story for young and old, the greatest story ever told. So lend an ear and you will hear the greatest story. Мейстар представя Библия за деца. Сътворението. В началото беше Бог. Земята бе празна и тъмна. Бог огледа повърхността на света. Време бе нещо да се случи. Да бъде светлина. И земята стана светла. Ще нарека светлината ден, а тъмнината нощ. И тъй, отначало бе тъмнина, а после светлина. И това бе първият ден на света. Но Бог едва започваше. Сега му предстоеше да направи небето над света и да изпълни това небе с облаци. Това бе вторият ден на света. На третия ден Бог раздели водата от сушата. Бог създаде всякакви неща, които постави на сушата. Имаше скали и планини, долини, пустини и плажове. Имаше големи и малки острови. Имаше океани и морета, реки и езера. Но на третия ден трябваше да се появи още нещо, защото Бог не бе съвсем привършил. Време бе да създаде всички растения. Бог сътвори високи дървета и ниски храсти, лози, папрати, листа и цветя. Бог дари на всяко цвете различен размер, цвят, форма и аромат. На третия ден бяха създадени също така тревите, растенията и дърветата, които дават семена и плодове. На четвъртия ден Бог направи ярко светило в небето, наречено Слънце, за да осветява деня. И едно сребристо, наречено Луна, което да осветява до някъде нощта. С един вдъхновен замах Бог пръсна милиарди блещукащи звезди в нощта. На петия ден Бог направи създания, които да населяват този красив свят. Имаше птици. Безброй птици.
пъстри птици. А в реките, океаните, моретата и езерата Бог създал риби. Океаните бяха напълнени с всякакви видове изумителни създания. И това бе краят на петия ден. Но Бог имаше още много работа. На шестия ден бе време да създаде и останалите животни. Трябваше да направи много животни. Големи и малки. Имаше животни на петна. И животни с рога. Всяка от Божиите твари бе красива. На шестия ден Бог направи и още нещо, което бе много важно. Бог създаде първия човек. Този човек бе наречен Адам. И после Бог вля животворен дъх в Адам. Къде съм? Добре дошъл на света, Адам. Кой си ти? Аз съм Бог. Огледай се наоколо. Всички растения на земята, с всичките им семена и плодове, аз давам на теб. Имаш власт над животните. Всичко е твое. Използвай го, грижи се за него и го пази. Сядай. Седни, моля те. Бог огледа всичко и остана доволен. На седмия ден Бог си почина. Много е хубаво. Бог искаше Адам да живее в най-прекрасното място, което може да съществува. Затова му направи красива градина и го настани там.
Тя се наричаше Райската градина. През нея течеше голяма река, създадена от Бог, която се разклоняваше в 4 пълноводни реки. В градината Адам имаше за компания всички животни. Пардон. Ей! Първата работа на Адам бе да даде имена на всички животни. Тази нова заръка на Бог ще ме облее цял в пот. Като пчеличка ще се трудя, да своя Господ да очудя. За моя ум ще е голям товар да дам название на всяка жива твар. Теб, дето от дърветата пасеш на ранина, че дългата ти шия ги стига с леснина. Но аз не ща такава. Благодаря. Какво ли име да ти подаря? Дълбуч? Не, смешно, не става. Жираф ще бъдеш ти тогава. За джунглата е нужен властен господар, а твоят рев достоен е за цар. Пред вида на буйната ти крива всичко живо се покрива. Ревлю да се казваш не върви. Решавам лъв да си тогава ти. Онези неща, дето правят пляс-пляс, реших крила да кръстя аз. Нещата, които ги носят, ще са птици. Те ще са орли, а женските орлици. Щрао ще нарека това пернато чудо. Папагал е пилето, дето повтаря като лудо. Черупката ти здрава е и те предпазва. Макар че те забавя, както се оказва. Ти имаш люспеста дебела кожа, така че аз за теб не се тревожа. Кръщавам теб и бъдещите ти деца цървулки. Не, шегувам се. Вие сте костенурки. Плуващите в морето риби ще са главно. Но да назовем и други, за да е забавно. Там има кит и охлюв и омар. Да не пропуснем някой морски дар. Или пък плуващите в реката. Попови лъжички са на жабата децата. Тъй пъргаво подрипваш и подскачаш, че опъщето си как не закачаш. Не си най-смелият на този свят. От враговете се спасяваш с бяг. Скоклю ще е подходящо име. В очите ти чета. Не, заек наречи ме. Денят все още не е превалил и аз не съм се уморил. За имена аз тръгнал съм на лов. Още 500 000 и съм готов. Личи си, че ти е скъпа приятелка. И на мен ми се ще да имам приятелка. Имаше много животни за кръщаване. Адам се умори да си блъсте главата как да нарече всяко едно. Бог гледаше отгоре заспалия в градината Адам и той му се видя много самотен. И Бог реши, че Адам има нужда от някого за компания. Бог реши, че е време да създаде друг човек и тъй Бог създаде жената. Какво? Здравей. Здравей.
Тоест, здрасти. Тоест... Брей, да му се не види. Къде съм? Ти си в градината на Бога. Райската градина. Тук е много хубаво, ще видиш. Това са приятелите ми. Ето маймуната, а това е кучето, а това е... Още не съм му измислил име. На теб, майче, също ти трябва име. Дали ще ти хареса Ева? Прекрасно е. Ева. Много ми харесва. Всичко тук ми харесва. На мен също. Бог направи тази градина за мен. Тоест, за нас. За да живеем в нея. Тук всичко е красиво и можеш да ядеш каквото си поискаш. Не съвсем всичко. Кой беше това? Това беше Бог. Бог е този, който ни създаде. Има един единствен плод в градината, който не бива да ядете. Така ли? Това е дървото на познанието за доброто и злото. Можете да ядете всичко друго в градината, но не докосвайте плод от това дърво. Добре. Дървото на познанието за доброто и злото. Никакво ядене. Абсолютно е забранено. Значи, от всякъде другаде в градината може. Само не от това дърво. От това твърдо не. Добре. И тъй Адам и Ева заживяха щастливо в райската градина. Докато един ден... От щастие преливам. Животът ми е лесен. Плодове бера си с песен. Здравей! О, стресна ме. Здравей. Ти как се наричаш? Аз съм змия. Радвам се да се запознаем. И аз се радвам. Хубав ден, нали? Много хубав ден. Хубаво дърво, нали? Много хубаво дърво. Хубав плод. Вече трябва да си вървя. Не си тръгвай. Едва започнахме да се опознаваме. Нали не искаш да ме огорчиш? Не. Това е хубаво, защото искам да сме добри приятели. Та, както казах, хубав плод, нали? Можеш да го изядеш. Кое да изям? Знаеш.